Добър вечер на всички. Искам да кажа, че на 12-13 август аз ще бъда в Македония. Ще отида на един приятел на гости. Ще отида на един много долен човек, Миленко, на гости, но че през всички заведят ги има. Да видим какво ще ми направи. Правителството се смени. Не е неговото. Ще му пуснат на границата и ще му избия всичките завидят ги. И ще сложа почта на каймак чела. Миленко, идвам. Кондък няма да ти пусна. Ако искат в ареста да ме вкарат в Македония, вярваме, ще изкърте завидите. Както искаш, ще има разбере. Поне ще знам, за какво съм лежал. Няма да съм лежал, защото съм продавал наркотици, или съм откамнал нещо, или съм набил някакъв невинен човек. По принцип, аз никога не удрям невинен човек. На Миленко с кеф ще му избия всички зави. Въщавам. При всички бази от магиите. За кой ще му ги избия, веднага ви отговарям. Втората стона война са заминали над 5000 човека на Камакчан. Били са и са върнали едва 300-400-500, не знам се точно с колко са. И хората направиха поча да бъдат споменавани хората, които са загинали на този връх. А той тапанара отиди с Зинчук и с неговите приятели, дето физическо не са играли живота и я струшига. Мен не ме е страх, ще отида и ще го направя това нещо. А нека, от два, нека да ме плюят повечето от вас. Дето цял ден стоят в тях с едни големи очила на компютъри с бички. Който му стиска, не да се пише тук тъпите коментари във Фейсбук, да ми се обади, да му намери и да му наби. От един бой жена няма стана. Дай Боже да му се случат нещата. Не са правим от хора на голяма работа. Аз съм това, което виждате. Нещо обещал ли съм да не съм го направил? Нещо съм излъгал? Че она е... Това беше от Варна, забравих им, защото тя за мен е едно пупово прасе. Оплаква се, че съм е заплашал. Слушай, има овца. Ти като прави клипови по моя адрес, аз оплаках ли са на някой? Ти като пусна в национален ефир това, което искаш и по някакъв начин да си направиш пиар, защото никой не ти обръща внимание, пак не ти се сърдя. Единствено ти се сърдя за това, че се опита да ме унижиш. Ама ти сама се унижи. Картицо мръсна. И мога ти кажа, че си наби едно колче в газа. Опитал се да се направиш на интерес, но нещо не се случиха нещата. Що се разсърдява на нова телевизия? Ти не си знаела, че ще бъда от другата страна. Ти си искала само ти да говориш, да скажеш твоята гледна точка. И не си знаела, че ще бъда от другата страна да ти отговоря на въпросите. И се разсърдява на нова телевизия. Много си смотана. По-голяма курва от мен не мога да бъдеш моето момиче. Аз съм връщан от много пазари. На никой лошо не съм направил. Старая се да правя добро. Повечето не ме разбират от вас. Ма да са живи и здрави. Аз къде съм? Тези дед ме плюват къде са. На голямо разстояние. Дали са напред, дали са аз съм назад. Дали аз съм напред, дали те са назад. На голямо разстояние сме. На тези дед ме плюват, мога да кажа, тей, боли ма хуя за вас. Често. Първо ма стигнете, надминете ма и тогава ма критикуете. А тези, които ма уважават и ма подкрепят, хора, обичам ва. Защото ви ма обичате. Радвам се, че има хора, които по някакъв начин ми симпатизират. И това ма кара да се чувствам, често казвам, горд. Един ден
Обещавам ви, ще направя много за... много за родината. Дано дойде той един. И... хубав вечер ви желая. Трябва да има налягане. Няма ли налягане? Пиши работа, бегава. Обичайте се. Късно е, 11:30. Прейте бебета. Защото циганична завладеят рано или късно. По никакъв начин не нападам нито цигани, нито които и да е било. Просто искам да има мир и разбирателство. Сега, че този обрелият циганин отшил и спукал на една баба от ваша мара и взел пенсията, ми как с кеф да не му удрежа едно толкова човек. И цял живот, като се погледне в огледалото, сеща за мене. Ще го направя? Ако аз, заклеям се, видя някой циганин или къвто и да е българин, да обира някой, да му взема парите, варя ножа от джоба си му реже едно толкова. Кой ще да стане? Кой ще стане? В смисъл, кой ще стане? Пак ще лежа в картера. Ама то не е геройство. Геройство е, че съм спасил бабата и не е можал да вземе парите. Ай, чао, целувки.